Je sais pas. Moje posložen. Pompové. ETS 250C. No, dobré vrdy.
O, ne. Ne. Не бе, не бе, стига. Не бе, сериозно. Що си ме на гости? Какви чурби, аз с такива работи няма, аз месо почти нямам. Те чурба, чурба. Значи, 5 минути са човек, какво ми трака? Е, това е, да. Слух, тая просипея и ми тречи. Е, не по една чурба. Е, това е прочмичка. Обяд става, не? Бензина? Прям.